И добре дошли в втория епизод на Brawl Stars. Ще изпълняваме квестове. Все пак за една звездичка. Не знам дали се струва изобщо. Но ще опитаме все пак. Остана само кръв. Добре, нашия май ще се справи до някъде. О, добре, че го уби. Дайте пример от това. Добре, май тук няма да се справим. Пайпъра трябва да умре. Нали, Пайпър скоро ще ме убие. Умря. Опа, ще да не се стане. Не знам. Про. Дано да не е про. Добре. Не, наш. Не отивай при нея. Есо е браво на Бонито. Не. Хора, май ще загубим. Не, наш, какво правиш? Наш, нон-стоп, бе, какво ги вършиш? Нищо, преполовихме квестът. Нищо, че е 200 такива, ама... Пак се надяваме, наистина, че просто ще се бъркам. Тук е изпълня всички квестове, ще бъде на 2 части. Защото може и ще да отнеме около доста време. Аз мога да приема сега само 20 минути.
Наистина ще мога да... Ева, приключи. Айде, май скоро се убием. Трябва да тега. Ай, стига, не е честно. Лавата пак ще загубим, бе. Не. Бате, аз имам много безполезни партньори, бе. Но аз казвам, че направо и това ще умре. Ето, виждате ли, аз не винаги мога да го предвиждам, аз винаги го предвиждам. Защото аз съм Бате, аре стига, бе! Не. Ой, няма се справим. Няма се справим. Ето го, да, бате, да. Няма да бъдем на това, това ето ми това. Нека продължим на Solo Showdown. Други епизод, който ще бъде на след 23 минути, ще събираме кръсти кеш, за да може да си вземаме 5 звездички и такива нататък. Ще видите в следващия епизод. Аз ще правя видеа всеки ден. Ако искате да ги гледате, просто абонирайте и лайкайте. Знаете какво да правите. Искате пати, ако искате тази година да стана 10 000 купи, което ще е много трудно. Защото аз съм някъде на 7000 и няколко. Дайте. Убивайте. Опа! Оп! Мале, това оръдие е за малко ще ме отцели. И Бен това преследва мене. Да, ще оцеля. Мале, казвам да. Това е бегайте, бе. Добре. Да. Трябва да проверяваме къде е задел. Да. Гледате... Еш! Мале, справихме се. Добре, завършихме този квест. Плюс 100 кръст кеш. Ето вижте тука. Да. Добре, да продължим. Да спиндрам на играта. Да завърши и другия квест. Така. Умирам! Това се знам, че има двама души, това е. Минус 2 купи. Чайте бе, аз вече нямам квест с полет. Нека видя с кой квест имам. Ами нека тъкаме. Сбел! Нищо. Правим с нея. Чакайте, не. Да. What? Много странно. Аз спомня, че тук
аз имах един скин на Бел от Brawl Pass сезона и. Ето скино е. Хора, той да не ми е изчезнал, бе. What the hell? Oh, come on, let me show you how it's done. Имаме кларинетът на Сепия. Така. Добре, един вече умря. Добре, идва първият човек, който е дарил. И идва да му убие. Бе, бегай от тука! Бе, бегай от тука, е! Елате не често, е! Чакайте, тъл ми дойде мой приятел. Чакайте до тук да приключа епизода, после ще Come on, let's go, продължа. gang.